Oh, shit. Аре, зарежда е б**и простотията. Аре, а така. Нека к**лята тука го паза той или го гонят. Ако не знаете, аз съм Веном 9.6, но това е клип за... А, да не казвам къде. А, от тука не има слушам някакви тъпи песнички от 50-та година. Ако нямате нищо против. А, така. Да, звучи като някакъв 20 годишен в момента, защото е 8 сутринта и няма какво правя. И още не съм се наял, не съм пил кафе, шегувам се, не пия кафе. Ама едно кафе ще ми даде добре. О, мъг! Това пича с Нисана. И ако не знаете, това е играта Driver San Francisco, която е доста забавна, както виждате. То пиче като танго е, what the fuck. Мани. Да. Ако беше наистина, ще ги направят 10 салта с Lamborghini. Да, не забив него. И сега пита компютър дали го рестартирам. Секунда само, ако обичате. Да, след 15 минути сам се рестартира, така че клипа сам се спре. Това е много готино. Затова ще паузирам за 10 секунди. Да, паузирах за 2 секунди и също ми лагва, защото цъкнах Alt и Tab. Ай, дай, язва, тя майка. Е, лагва като го в***. Абе, ти го тура в гъз***. Бати, клеба!